10 декември 2021 година. 17-годишната Джанис се крие под леглото си. Трима маскирани мъже нахлуват в къщата на семейството й. Те минават от стая в стая, чупят, блъскат, викат и нападат всеки, който срещнат. Тя чува писъците на брат си и сестра си. Изплашена и в паника, тя се крие под леглото си, за да не я намерят. Въпреки че се е скрила, Джанис е в постоянен страх, че нападателите ще влязат в стаята й, ще я намерят и ще й навредят. Тя прави всичко възможно да не издаде звук. Изважда телефона си. Не може да звънне на никого, защото не иска да прави шум и да я чуят нападателите. Чувството на паника взема тялото й. Изключва звука на телефона си, отваря семейния групов чат и изпраща съобщение на родителите си, надявайки се, че ще го видят и ще си притекат на помощ. Трима маскирани мъже влезнаха в къщи, нападнаха ни. Моля, помогнете. Чувам ги как викат. Те ги нараняват. Моля. Съобщението е изпратено в 14:48. Докато чака отговор от родителите си, Джанис чува как нейните брат и сестра викат за помощ, но съобщението й остава непрочетено. Тъй като родителите й са на работа, най-вероятно не си гледат телефоните. Чувството на безсилие обзема Джанис още по-силно. Не знае какво да направи или към кого да се обърне. Едва ли ако пише индивидуално на някой друг, ще си види телефона веднага. Затова 12 минути по-късно, в 15 часа, Джанис отваря Фейсбук и възможно най-тихо и бързо публикува статус. Хора, помогнете ми, моля ви, някой влезе в къщи, моля, помогнете, не искам да умра, тук съм в стаята си, крия се, моля, помогнете. В този момент къщата замлъква. Секунди по-късно тя чува стъпки, които се приближават по-близо и по-близо към стаята й. Тя не знае дали е някой от родителите й, полицай, който е дошъл поради шума, или е някой от тримата маскирани мъже, идващ да се увери, че няма да оставят свидетели зад себе си. Малко по-късно баща й се прибира и открива 2 от 3 си деца мъртви. Това е случаят на семейство Маглад. Здравейте и добре дошли в днешния епизод, в който ще разгледаме истински криминален случай от Филипините. Преди да започнем, искам да ви предупредя, че в историята, за която ще говорим, се съдържат теми и случки, свързани с убийство на деца. Ако мислите, че това е нещо, което няма да ви повлияе добре, моля, не гледайте това видео. Преди да навлезем в инцидента, нека ви разкажа за семейство Маглад. То се състои от родителите, бащата Крус и майката Лавела, както и техните деца Гуен, която е на 18 години, и Луис, който е на 16. Крус Маглад, бащата, работи като учител в начално училище и всеки, който питате, ще ви каже само добри неща за него. Не само като човек, но и като учител. Съпругата му Лавела е директор в същото училище. Като цяло се справят добре финансово, но не може да се каже, че имат много пари или че са заможни. Повечето хора в областта нямат добри финансови възможности, а и знаем, че учителите не са много добре платени. Въпреки това, за обстоятелствата и обкръжението си, семейство Маглад се справят добре. Притежават собствена земя и къща, което е голямо предимство спрямо хората около тях. Не им е проблем да осигуряват прехраната си и не им се е налагало да избират дали тази вечер ще ядат или ще се топлят, както за съжаление много други около тях са били принудени да избират. Синът им, Луис Маглад, е по-малкото им дете и също има прякор – Бой. За него знаем, че е спокойно момче с харизматично и топло излъчване и хората около него се чувстват весели и комфортни да му споделят и да разчитат на него. Неговите амбиции са да учи усилено и един ден да стане адвокат. Той е умен, креативен, обича да чете и да рисува, като цяло талантливо и амбициозно момче,
което е на правилния път към постигане на мечтите си. По-голямата му сестра, Гуен, също е изключително ученолюбива и много умна, но е една идея по-дейна от брат си. Като дете е участвала в скаутска организация и е завършила програмата им с всички възможни отличия и награди, които дават на децата там. Вече като тинейджър, извън обучението си в училище, се записва в подготвителен курс за медицина в местния университет за гимназисти, като нейната мечта и цел е да стане лекар. В свободното си време също върши доброволческа работа. Докато разглеждах този случай, попаднах на едно нейно видео в YouTube, което е направила и в което говори за трудностите и последиците от пандемията, както също показва и усилията на медицинските сестри и им благодари за тяхната усърдна работа. Дори само от начина, по който говори, можех да видя, че темата й е на сърце и че лесно би могла да има бъдеще в тази сфера. С две думи, децата на семейство Маглад са амбициозни, талантливи и добросърдечни и като цяло семейството е познато на общността им, покрай което и често ги канят на социални събирания. Част от тези социални събирания се състоят в къщата на друго семейство, с което те имат близко приятелство. Това семейство има по-малки деца и също така имат наета детегледачка, която живее с тях, тъй като родителите имат нужда тя да се грижи за децата им почти през цялото време. С времето дъщерята Гуен започва да й прави впечатление, че детегледачката изглежда да е горе-долу на нейната възраст, но все пак е странно, че момичето работи за това семейство и живее при тях. По време на едно от тези събирания, Гуен решава да я заговори и за тяхна изненада те си допадат изключително много още от първите им разговори. Момичето се казва Джанис и е година по-малка от Гуен. С времето двете момичета развиват много близко приятелство покрай семейните събирания на двете семейства. Разбира се, Джанис технически е на работа там и трябва да гледа малките деца, но обстоятелствата предразполагат всички деца да са заедно по време на тези семейни събирания и Джанис да успява хем да гледа малките, хем да прекарват време с Гуен, а и малките деца не винаги имат нужда от пълното внимание на Джанис. Двете развиват типично тинейджърско приятелство за две момичета на тяхната възраст. Гримират се, правят си прически, правят си хубави снимки и забавни видеа. Забавляват се и като правят видеа в TikTok, на които танцуват, като на някой от тях, ако ги потърсите в интернет, можете да видите как и Луис се включва и се базика с тях закачливо. Като цяло изглежда, че и тримата си завързват едно много близко приятелство. С времето, след като вече се чувстват достатъчно комфортно една с друга, Гуен пита Джанис: защо работиш за това семейство и живееш с тях? Виждам, че не ти харесва много. Имаш нужда да печелиш пари за родителите си ли? Каква е ситуацията? Джанис си споделя, че всъщност няма родители и също си разказва за миналото си, което е доста тъжно. Споделя, че първият ти спомен е от когато е била на около 8 години и преди това не помни много. Единствено си спомня, че около тази възраст непознат човек я е намерил да обикаля сама на един голям кораб. И тук не говорим за круизен кораб или нещо такова, а за огромен кораб за транспорт на контейнери. Човекът, който я е намерил, за щастие е бил добър човек и се е опитал да издири родителите й. Публикувал е името и снимката на малката Джанис онлайн, по социалните мрежи, по форуми, за да се опитат да намерят родителите й, но без успех. В крайна сметка никой не я е потърсил и човекът я е предал на филипинската версия на закрила на детето, като там тя се нарича Министерство за социално осигуряване и развитие. С тяхна помощ с времето успявали да й намират домове, но не за постоянно и в един момент, вече като стигнала тинейджърски години, това младо семейство й предложили работа като детегледачка на пълно работно време и тя приела. Но въпреки това и въпреки факта, че тя живее в тяхната къща, в края на деня тя не е част от тяхното семейство. Тя е там по работа и реално няма живота, който вижда, че другите деца на нейна възраст имат. Няма връзката, която те има с родителите си, подкрепата, уюта, въпреки че се чувства благодарна за възможността да си изкарва прехраната чрез тази работа, тя няма как да замени другите неща и тя усеща тяхната липса.
Тя споделя на Гуен, че едно от нещата, които най-много е искала като малка, било просто да може да прекарва време с приятели, да има майка, която да я прегърне и успокои, когато има нужда, семейство, което да я обича и да я увери, че всичко е наред. Иска да може да си позволи да не се тревожи за нищо, освен за оценките си в училище и къде ще трябва да кандидатства след гимназията. И да не се налага да се притеснява, че някой ден ще бъде уволнена и ще остане без дом и ще се чуди как да се справя сама. Разбирайки за всичко това, Гуен става много емоционална. Това вече се случва след като те са се сближили много. На този етап тя възприема Джанис като нейна сестра и научавайки колко тежко минало има и колко и тежат сегашните обстоятелства, на Гуен става много тъжно. Не само за нейните трудности, но и дори един вид започва да осъзнава в колко добри обстоятелства е израснала тя спрямо Джанис. Винаги имала родители, на които да разчита и които се я подкрепяли и обичали. И така, сега преминаваме малко напред във времето. Един ден Гуен и Луис казват на родителите си, че има нещо сериозно, за което искат да говорят с тях. Сядат с тях вкъщи и започват спокойно и дори малко подготвено като презентация да им представят тяхната идея и желание да осиновят тяхната най-добра приятелка Джанис в тяхното семейство. Разбира се, реакцията на родителите първо е да отхвърлят идеята, мислейки си, че това е техният начин просто да намерят начин да прекарват повече време заедно с Джанис. И това, разбира се, не е основателна причина да я осиновят. Но Гуен и Луис започват да разказват подробно историята на Джанис, че тя е сирак, че реално няма дом и семейство, че работи при тяхното приятелско семейство само за да може да се издържа и няма как да има светло бъдеще под нея в тези обстоятелства. Не може да ходи на училище така, да има нормално детство и че в момента, в който семейството реши, че вече не им трябва детегледачка, тя ще остане пак на улицата и без дом. И продължават да молят родителите си с насълзени очи да обмислят идеята и да осиновят тяхната приятелка Джанис. Дори казват, че са говорили с нея и тя е казала, че ще готви и чисти и ще помага из къщата и няма да иска да й се плаща за това. Тя просто иска да се чувства в безопасност. И не спират да се молят на родителите си. Родителите им казват, че не знаят как биха се справили с още едно дете в къщата. Дори нямат стая, в която да я настанят. При което Луис, синът им казва, че ще се премести да спи на дивана и ще й отстъпи своята стая на Джанис. Което наистина показва колко упорито и искрено децата имат желание това да се случи. В края на краищата, родителите им казват, че това е нещо много сериозно и ще им трябва време да го обмислят и да го дискутират помежду си, преди да вземат каквото и да е решение. Тук е добре да вмъкна, че Крус и Лавела Маглад са силно религиозни хора. Обмисляйки тази ситуация, едно от нещата, което започват да си мислят, е, че може би Господ ги е благословил да имат достатъчно и да могат да си позволяват да осигуряват на семейството си всичко нужно, че и малко отгоре, защото може би е Божият план за тях да помогнат и на Джанис. Със сигурност това, че те вече се познават от известно време и децата им са заформили много близко приятелство с Джанис, също им е повлияло позитивно. Също така, Джанис визуално много се привлича с дъщеря им и им е било тежко да я оставят на съдбата, знаейки, че шансовете им за добро бъдеще в сегашните обстоятелства са много малки, а те все пак имат възможност да й помогнат. Все пак, тя е просто дете и заслужава да не се тревожи дали ще има достатъчно храна или подслон. И така, след известно премислене и разговори, Крус и Лавела Маглад се съгласяват да осиновят Джанис в семейството и тя се мести да живее при тях. И Луис наистина й отстъпва стаята си, за да е възможно най-комфортно. Това се случва през юни 2021 година. Още от самото начало всички започват да я третират като част от семейството и правят всичко възможно да се чувства като у дома си. Записват я да учи в училище и Джанис вече започва да се чувства по-спокойна за бъдещето си. Не се събужда всяка сутрин притеснена, че трябва да работи и дали ще има какво да яде. Тя дори споделя, че за първи път усеща, че може наистина да си позволи да мечтае за бъдещето си. Какви ще са мечтите й, каква иска да стане, а до сега не е имала тази възможност.
С времето тримата стават все по-близки. Продължават да се забавляват и да прекарват време заедно. Семейството дори отива заедно с Джанис на ваканция за първи път, така че наистина цялото семейство се усеща много сплотено. Разбира се, не всичко е цветя и рози. Винаги, когато едно семейство осинови дете, има някакви трудности. Има дълъг процес от привикване, изграждане на комфортна зона, доверие, установяване на граници и правила. Но също така, имайки предвид, че родителите им са учители и имат професионален опит с деца, това със сигурност е помогнало на целият процес да върви една идея по-гладко. Особено от страна на родителите, които в такава ситуация имат нужда да са търпеливи и разбиращи към осиновеното дете. Но както споменах, не всичко е цветя и рози. Първият проблем се появява няколко месеца след осиновяването. Семейството, както споменах в началото, имат собствена къща и земя, както и животни, които отглеждат на нея. Круз, бащата, решава да продаде едно от прасетата, които отглеждат, и взима около 370 лева за него, което се равнява на около половината от средната заплата в Филипините. Той решава да си ги сложи в един буркан в тяхната спалня, за да има заделени пари, ако изникне някаква спешна ситуация. И добре, че го прави, защото по това време върви COVID-пандемията и възрастните му родители дават положителен резултат за вируса. По това време в Филипините са установени съоръжения за карантина, където боледуващите от COVID трябва да бъдат настанявани в тази област. И съответно родителите му са поставени под карантина в такова съоръжение и имат нужда от пари за храна и други консумативи, докато тече престоят им там. Круз си казва: перфектно, знаех, че тези 370 лева ще ми потребват. Той отива бързо да вземе парите от стъкления буркан, но когато отваря шкафа, вижда, че той е празен. Парите не са там. Това му се вижда странно, разбира се, и се обръща към жена си и я пита дали знае къде са парите от буркана. Жена му не знае къде може да са, не ги е взимала или ползвала за нещо друго без да му каже. Отиват пред децата и ги питат дали някой от тях не е барал парите случайно, но всички деца вдигат рамене и отричат да са взимали пари без да питат. Никой няма идея къде са изчезнали тези 370 лева. Всички започват да търсят из къщата и да помагат на бащата да намерят парите, които му трябват. Круз дори започва да се чуди дали някой крадец не се е промъкнал в къщата в някакъв момент и да е откраднал парите. Но в това няма много логика, защото нищо друго не е откраднато от къщата. А и в повечето време винаги има някой вкъщи и би забелязал, ако се случи нещо такова. Също така, в семейството имат кучета, които пазят и лаят, щом усетят, че някой непознат приближава къщата. Цялата ситуация е много объркваща за семейството и не могат да разберат как са изчезнали тези пари. Обикалят и търсят из къщата с часове, проверяват всяко кътче, всяко място, на което може да са ги преместили или забравили, и в някакъв момент едно от децата, Луис, повдига раницата на Джанис, не защото има подозрение, че тя може да ги е откраднала, а за да провери какво има под и около раницата. Нещо, което обаче му прави впечатление, е, че раницата е подозрително тежка. Казвам подозрително, защото към този момент върви пандемия и децата учат онлайн от вкъщи и не носят учебници в раниците си. Също така, предполагам, че на Круз, като са му платили за прасето, не са му платили просто в няколко банкноти, а част от парите са били също и на монети. Луис, чудейки се какво се случва, поглежда сестра си Джанис и в този момент той вижда изписаната вина по лицето й. Виждайки всичко това, родителите проверяват раницата и откриват, че парите са били скрити в нея. Интересното тук е, че парите не са били просто прибрани в раницата, а самата раница е имала таен джоб. Джанис някак си е разшила дъното на раницата и я е зашила обратно така, че да създаде празно пространство между дъното и облицовката на раницата, създавайки скрито пространство под видимото дъно от вътрешната част, където и са били скрити парите на бащата. Виждайки всичко това, родителите на Джанис всъщност не й се ядосват, не й се карат, но определено се чувстват разочаровани от нея. Джанис, изпълнена със срам и вина от действията си,
Казва на родителите си: много съжалявам, не знам защо го направих. Знам, че сигурно сега ме мразите, ужасно постъпих. Извинявайте, че откраднах. Разбирам, ако искате да ми изгоните и ако вече не можете да ми имате доверие. Наистина не знам защо го направих. Родителите проявяват определена доза разбиране към нея, въпреки неприятната ситуация. Те знаят, че за едно дете, което никога не е имало сигурност и увереност, че ще има къде да спи или какво да яде, такова действие е до някъде обяснимо. Всъщност, при много семейства с осиновени деца е често срещано явление да се случват да крадат. Това идва от лишенията, които са преживели в ранните си години, през които не са знаели кога и дали ще имат какво да ядат, какви дрехи да облекат или къде ще нощуват. В такава ситуация, когато изведнъж се окаже в ново семейство, в което има достатъчно от тези неща, не е изненадващо, че детето може да се опита да си скрие нещо, за да почувства сигурност, че ще има за после. Такива деца, въпреки всичките грижи и любов, често продължават да вярват, че новото им семейство ще ги остави в някакъв момент и че те отново ще трябва да се сблъскат с липса. Отнема време да изградят в себе си доверие и сигурност, че вече имат подкрепа от новото си семейство и няма нужда да се притесняват за утрешния ден по отношение на оцеляване. Отново, най-вероятно факта, че и двамата родители са били учители, им е помогнал много да подходят с разбиране в тази ситуация. Така че, въпреки разочарованието си, те проявяват разбиране към Джанис, защото в крайна сметка за тях тя вече е тяхно дете. Вече са изградили отношения с нея и не я виждат по-различно от другите им две деца. А когато детето ти сгреши, какво правиш? Не му обръщаш гръб, а говориш с него, помагаш му да разбере ситуацията и го насочваш към правилните избори и поведения. И така, след този инцидент, родителите успокояват Джанис и се фокусират над възстановяване на доверието помежду си и върху това да изградят още по-силно усещане за сигурност в нея. Реално този инцидент с времето им помага да станат още по-близки. Но за съжаление, няколко месеца по-късно, на 10 декември 2021 година, животът им се променя завинаги. Докато бащата Крус е на работа, негов колега отваря вратата на класната стая, в която преподава, и му съобщава следното: господин Маглад, не се панирай, но някой е обрал къщата ти. Трябва да се прибереш веднага. Разбира се, чувайки това, Крус няма как да не се панира, защото знае, че трите му деца са вкъщи. Възможно най-бързо се отправя към колата си и потегля. Не го интересува какво може да са откраднали, а просто иска да се увери, че децата му са невредими и в безопасност. Отнема му около 15 минути да се прибере, но като стига входната врата, осъзнава, че в бързината е забравил ключа за вкъщи. Пробва се да отвори входната врата, но е заключена. Обръща се, за да се запъти към задната врата на къщата, но усеща нещо под краката си. Поглежда надолу и вижда одеяло, напоено с кръв и нож, като нещото интересно тук е, че дръжката на ножа е липсвала. Паниката го обзема още повече и крещейки имената на децата си, той се затичва към задната врата. Стига до нея и в този момент се замисля, че ако има някой в къщата, който може да е заплаха за децата му, може би било по-добре да се промъкне тихомълко и да се опита да го изненада в гръб и да го нокаутира, преди да успее да навреди на някого. Затова, възможно най-тихо, той започва да се промъква през кухнята. Минава през нея, но не вижда никой, а в момента, в който стъпва в хола, най-големият му страх се оказва реалност. Целият хол е сменил цвета си в червено. Има толкова много кръв, че му е трудно да види пода. Също така, предметите из цялата стая са изпочупени и разхвърлени навсякъде. Дори и неща, които нямат място в хола, като тигани, тенджери, бейсболна бухалка, са в центъра на всичко това и са покрити и напоени с кръв. И по средата на стаята, между всичко това, са телата на 2 от 3 му деца.
Който е направил това, го е направил по много жесток начин, защото телата им са били в ужасно състояние. Той се опитва да провери дали имат пулс, дали случайно все още са живи, но не намира признаци за живот. Крус се сгромолясва на земята и извиква: Господи, защо трябваше да вземеш и двамата? Защо трябва да загубя и двамата? Малко след това, бащата се съвзема и се опитва да се успокои доколкото е възможно, защото той все още има едно дете, което не знае къде е. В паника той започва да я вика и да я търси, молейки се да не попадне на още едно мъртво тяло. Той чува звука от вратата, която се отваря, и вижда Джанис на прага на стаята си, изплашена. Веднага отива при нея и започва да проверява дали е наранена. В момента, в който слага ръцете си на раменете й, той усеща нещо мокро и за миг се панира, че може би е кръв, но се оказва, че това е вода и тя цялата е мокра. Той започва да я разпитва. Сигурна ли си, че си добре? Наранена ли си? Защо си мокра? Джанис е в паника, но обяснява, че 3 мъже са нахули в къщата и са нападнали Гуен и Луис. Тя успяла да се скрие в стаята си под леглото и чува всичките викове на брат си и на сестра си. Те викали толкова силно, а тя била толкова оплашена, не знаела какво да направи и как да помогне. Накрая, виковете спрели и тишина изпълнила къщата. Това някак дори още повече я панирало, не знаела какво да направи и как да се успокои, и единственото нещо, което могла да направи в този момент, е да се добере до банята, да си напълни вана с топла вода, за да се успокои в нея. Това като цяло звучи странно. Ако някой не се чувства в безопасност в собствения си дом и го е страх за живота му, едва ли първия му инстинкт би бил да влезе да се топне във ваната, за да се успокои. Но в крайна сметка, хората преживяват нещата по различен начин и реагират на стрес и шок по различен начин, и може би това е нещото, което е усещала, че ще я защити и успокои. Но въпреки това е странно. Но за Крус това не е важно сега, защото поне Джанис е в безопасност и виждайки, че тя все още е в паника, неговата единствена цел в момента е да не се разпадне емоционално и да се увери, че тя е добре, защото е чула и преживяла предостатъчно. Майката, Лавела Маглад, пристига малко след като е пристигнала полицията и на входа на къщата вижда Крус, успокояващ Джанис, която е напълно мокра и плачеща. Притичва към нея, прегръща я и казва: Слава на Бога, всичко е наред. Добре ли си? Какво се е случило? Къде са Гуен и Луис? Мъжът и Крус е този, който казва на съпругата си и майката на децата им, че и двете им деца са мъртви. Лавела, която всички познават като изключително спокоен и уравновесен човек, на който всеки може да разчита в стресова ситуация да е спокойна и да намери решение, в този момент се срива напълно. И така, тримата плачат в обятията си навън пред къщата, докато тя бива заградена с жълта лента от полицията като място на престъпление. Но има нещо, което родителите не знаят. Джанис, тяхната осиновена дъщеря, за която те смятали, че е сирак и няма живи родители, реално дори не е сирак. Всъщност, тя редовно комуникира с майка си във Фейсбук. Но за това повече по-късно. Да се върнем към мястото на престъплението. Полицията има изключително много работа, навсякъде из къщата имало разпръснати доказателства, намират няколко различни предмета, които е възможно да са били използвани като оръжия при убийствата. Окървавени, бейсболна бухалка, чук, няколко кухненски ножа, включително този намерен пред входната врата, тигани, съдове и счупени бутилки. Те снимат, записват и вземат всички тези предмети като доказателства, за да се опитат да анализират и разберат кои от тях съвпадат с нараняванията по телата на момчето и момичето. Гуен, момичето, е била намушкана до смърт. Имала е множествено рани от намушкване по лицето, корема, гръдния кош
и също така едното й ухо е липсвало. Имала е множество рани по ръцете и дланите, което индикира, че се е борила до последния си дъх да се спаси от нападателя. Също така, косата й е била изцяло покрита с засъхналата й кръв. Един от изводите, който полицията си прави, е, че раните по тялото на Гуен индикират, че нападението над нея е било много лично. Обикновено при случай на намушкване е типично да има рани по гърба, корема и гръдния кош, но рани по лицето не са често срещани. Когато присъстват такива, това индикира, че нападателят най-вероятно е имал личен мотив и атаката е била съпроводена с чувства на омраза, гняв и най-вече завист, защото лицето е много свързано с личността на жертвата. А Гуен е имала много рани по лицето. Тялото на Луис, момчето, е било в много лошо състояние след атаката. При аутопсията са преброени 51 рани от намушкване, което е изключително много и също индикира, че нападателят един вид си е изливал омразата и гнева върху него, докато го е ранявал. И двете тела са били в толкова тежко състояние, че персоналът в моргата е трябвало да ги зашият заедно обратно, преди родителите да могат да ги погребат. Разследващите, базирайки се на намерените доказателства и свидетелството на Джанис, формират първоначалната си възможна теория. Нападателите най-вероятно са избрали да атакуват едно от по-добре финансово установените семейства в района с идеята за грабеж, като са смятали, че ще намерят къщата празна, но са попаднали на децата и всичко се объркало. Това е тяхната ранна първоначална теория, но когато започват да правят отчет на всичко, което са намерили на место престъплението, видяли, че има много ценни предмети, които не са били взети от рода на телевизори, телефони, лаптопи и други. Ако тези крадци са готови да убият, за да откраднат скъпоценни вещи, няма логика да са оставили едни от най-ценните такива в къщата. Така че сравнително бързо тази начална теория за грабеж била отхвърлена. Следващата потенциална теория, която обмислят, е семейен спор за земята на семейство Маглад. Лавела имала братя и сестри и имало доклади, че преди време е имало големи конфликти за кой трябва да притежава тази земя. Предполагат, че е възможно някой от нейните братя и сестри да е бил достатъчно завистлив, за да им навредят, но в крайна сметка доказателствата не се вписват и в тази теория. Полицията остава без отговор и не знаят на къде да насочат разследването си, а семейството, техните приятели и обществото като цяло били много разтърсени от тази трагедия и продължават да изискват отговори. Не само семейството, но и всички около тях няма как да се чувстват в безопасност, докато не знаят кой и защо е причинил тези убийства и докато не бъде осъден за престъплението си. Кметът обявява награда от $5000 за всеки, който има информация, която може да доведе до ареста на нападателите, а полицията създава специализирана разследваща група, фокусирана върху това престъпление. Те решават да се върнат на место престъплението и да разгледат всичко отново с надеждата, че може да са изпуснали някой важен детайл или доказателство. Също така решават да разширят периметъра на разследването и започват да търсят следи не само в къщата, но и извън нея. Разширяват обхвата на търсенето си, дори още повече в околността на къщата и попадат на една малка река, даже нещо като малко езеро, в близост до къщата на семейство Маглад. Най-вероятно, първоначално не са търсили следи толкова надалеч, понеже не са търсили тяло или оръжие, което да е липсвало от мястото на престъплението. Но сега, когато търсят там, всъщност имат много голям късмет, защото в реката намират малка пластмасова торба, която изглежда сякаш някой се е опитал да я хвърли, като е очаквал, че течението на водата ще я отнесе. Но пластмасовата торба се закачила за клон на дърво, който бил в реката, и просто е останала заклещена там. Изваждат я и вътре намират окървавени дрехи. Нападателите, след убийството,
са сменили дрехите си, сложили са ги в тази пластмасова торба, завързали са я и са я хвърлили в реката. Успоредно с разследването на полицията, гражданите и хората в онлайн пространството правят свое собствено разследване и теории. И изглежда има някои от тях, които обръщат подозренията си към единственото оцеляло дете Джанис. Разбира се, повечето от хората веднага отхвърлят всякакви подозрения към нея. Никой не иска дори да си помисли, че едно 17 годишно момиче може да извърши нещо толкова брутално, и то на брат си и сестра си. А и няма логика. Защо би направила нещо такова? Те са били толкова близки, убедили са майка си и баща си да я осиновят. Всички са се отнасяли с толкова обич към нея. Просто няма смисъл изобщо някой да си помисля, че това момиче може да е извършителят в тази трагедия. Но, реално, колкото повече хора го повдигат на въпрос и се замислят, толкова повече странни факти излизат в полза на тази теория. Нека разгледаме някои от тях. Първо, както споменах по-рано, когато Круз намира дъщеря си Джанис в стаята си, тя е цялата вир вода. Когато я попитал какво е станало и защо е мокра, тя му обяснила, че след като виковете от другата стая приключили, тя била толкова нервна, че единствено можела да се сети да си вземе една вана, за да се успокои. Това поражда първите подозрения. Кой би се поставил в толкова уязвима ситуация, ако не се чувства в безопасност? Представяте ли си да не сте сигурни дали има убиец в дома ви и за да се успокоите да отидете и да си вземете душ? За повечето хора това няма никаква логика и така смятали и хората онлайн, които следели случая и се опитвали да теоретизират какво може би се е случило. Дори Круз по-късно казва: когато чух това, не му обърнах много внимание, но когато шокът от смъртта на децата ми премина, не можех да спра да мисля за това. Той също се е питал защо. Някои хора в интернет спекулират, че тя се е взела душ, за да измие кръвта от себе си, след като е извършила престъплението. Второто съмнително нещо е, че всички предмети, използвани при убийството, са от къщата на семейството. Един от предметите, установен като използван за оръжие, е чукът, който е принадлежал на бащата. Още в началото на разследването, Круз споменава на полицията, че той, Гуен и Джанис са единствените, които са знаели къде е прибран чука. Третото нещо, което повдига съмнения, е, че няма логика в това нападателите да са тършували в нейната стая, ако в същото време тя твърди, че се е заключила в стаята си, за да се скрие от тях. Дори и това да не беше така, имайки предвид колко разтурено са оставили в стаята й, няма как да не са се сетили да погледнат под леглото, особено ако са я търсили. Другото нещо в подкрепа на тази теория е, че както споменахме по-рано, нападателите не са откраднали нищо от къщата. Ако техният мотив е бил да тършуват, за да намерят и откраднат скъпи притежания, със сигурност поне нещо ценно щеше да липсва. Следващият съмнителен факт е, че Джанис е изпратила съобщение в семейния чат в 14:48, но според аутопсията, полицията е установила часа на смъртта на Гуен и Луис по-близка до 14 часа, което е доста по-рано от момента, в който тя решава да потърси някого за помощ. Също много хора се чудят как в такъв интензивен момент, в който уж е изпълнена със страх и паника, тя успява да публикува пост в социалните мрежи, който не само е изписан абсолютно граматически правилно, но и е използвала плачещи емотикони в него. А ако бързаш да потърсиш помощ, би ли отделил време да вмъкнеш емотикони в съобщението си? Хората намират това за странно. Но нещо още по-странно е, че само няколко минути след като публикува поста във Facebook, тя отива в профила си, маха профилната си снимка и сменя името си от Джанис Маглад на JP. Което е много странно, защото ако наистина в съседната стая има нападатели, които нараняват твоите брат и сестра и теб те е страх за живота си, наистина ли това е момент, в който ще отделиш време да си смениш профилната снимка и име?
Някои хора спекулират, че може би е направила това, защото си е помислила, че ако полицията тръгне да я разследва и напише името й в социалните мрежи, така няма да успее да намери профила й. Но това са само спекулации, няма как да знаем дали това е била реалната причина. Връщайки се на часа на смъртта на Гуен и Луис, има още нещо, което повдига подозрения. Според свидетелството на Джанис, или по-точно според свидетелството на какво е чула да се случва, нападателите първо са убили Луис и след това сестра им Гуен. Но според аутопсията на телата им и анализа на засъхналата кръв по Гуен, тя е починала преди Луис. Лавела, майката, също е споделила, че е намерила за странно, че деня на инцидента е бил първия път, в който Джанис е нарекла нея и Круз мамо и тате. Нека се върнем към историята. След като полицията приключва с изчерпателно претърсване на къщата, позволяват на семейството да се върне в нея. С голяма болка и тежест, те започват да разчистват и да се опитват да съберат дома си парче по парче. В процеса Лавела попада на непозната лична карта, принадлежаща на 17 годишно момче, което тя не познава. Не знаем името на момчето, но в интернет статии му е даден псевдонимът Марлен, затова ще използваме него. Лавела веднага предава личната карта на полицията. При допълнителни разследвания се разбира, че някои от съседите всъщност са виждали това момче. Няколко човека са дали показания, че в деня на убийствата са видяли Марлин да върви в посока на техния дом. Също така, друг свидетел казва, че Марлин го е попитал коя е къщата на семейство Маглад. И така полицията най-накрая намира първата си истинска следа по случая. Тъй като личната карта е намерена в стаята на Джанис, те я викат в полицията, за да разберат дали тя познава момчето или има някаква друга информация. На този етап тя все още не е заподозряна от полицията, въпреки съмнителните неща около нея, които споменахме по-рано. Стаята на Джанис е старата стая на Луис, така че те предполагат, че има възможност личната карта да е на някой приятел на Луис. Но за тяхна изненада, когато я питат дали познава Марлин, тя отговаря: да, познавам го. И след кратка пауза казва: имам нещо общо с убийствата. В стаята за разпит, в присъствието на адвокат, Джанис признава, че тя и Марлин са убийците на нейния брат и сестра. Не се знае колко активна роля е имала в физическото насилие, но повечето хора подозират, че Джанис определено е участвала в него, имайки предвид доказателствата, индикиращи личен мотив на убиеца. Това, което всъщност знаем за Марлин, освен че е на 17 години, е, че е имал активно участие в местната църква, като той се е грижил за подготвянето на църковната зала преди започването на службата. Нямаме информация дали са били във връзка, как са се запознали и като цяло какви отношения са имали. Всъщност, полицията разбира, че Джанис е във връзка с друго момче, откриват го и го разпитват, за да се уверят, че той няма участие в инцидента и бързо разбират, че не е замесен. Но тук има друго нещо, което е малко странно. Той споделя, че е видял поста на Джанис във Фейсбук, притеснил се и веднага извъннал и тя реално му е вдигнала, но не е казала нищо. Не е чул да говори, нито е чул някакви други странни шумове, викове или нещо подобно. След няколко секунди тишина, той просто затворил, защото предположил, че всичко е наред и че вероятно тя просто драматизира. Полицията бързо открива Марлин и установява, че той има криминално минало и сравнително неотдавна е бил заловен за притежание на наркотици. В чантата му също така откриват телефона на Гуен, което е достатъчно, за да го арестуват и да потвърдят свидетелството на Джанис. Както споменах по-рано, полицията също така разкрива, че Джанис всъщност не е сирак и дори е била в комуникация с майка си, докато е живяла със семейство Маглад. Родителите ѝ, на име Мишел и Хуанито, са много бедни хора. Не е ясно дали те са я изоставили или сама избягала от тях,
Но когато през 2013 година я намират сама на големия кораб, тя лъже и казва, че не помни нищо и съзнателно избира да не потърси отново родителите си и да се върне към тях. Предполагаме, че се е надявала, че ще намери по-добър живот някъде другаде. Хората в интернет спекулират, че и това е била нейната цел, когато се е сближила с Гуен и Луис. Но въпреки, че реално семейство Маглад я осиновяват, дават и подслон, храна, грижи, любов и вече има ново семейство, което я обича и се грижи за нея, тя все пак не успява да се отпусне и да бъде щастлива. Предполага се, че виждайки любовта между децата и родителите в семейство Маглад, грижата, защитата, помощта, всичко това активира травми от нейното детство и създава силно чувство на завист към новите си брат и сестра. Гуен е красива, умна, талантлива или всичко, което Джанис е искала някога да бъде. Също така, Джанис е свикнала да живее по собствените си правила, а когато семейство Маглад я осиновяват, да, получавала е много любов, подкрепа и внимание, но също така, както брат и сестра са имали задължения из къщата и правила, които е трябвало да следват, така новите й родители са й наложили същите правила и задължения, като това да помага с чистене, приготвяне на храната, да учи и да си пише домашното, да си оправя стаята и всичко това не се харесвало на Джанис. С две думи, тя е искала само да се възползва от позитивите, без да бъде обременена от негативите. И това с течение на времето е зародило силни негативни чувства у нея. Ако си спомняте, споменах, че деня на убийствата е бил първия път, в който Джанис нарича родителите си мамо и тате, което подкрепя теорията, че тя най-вероятно е искала всичкото внимание и обич на новите си родители и е вярвала, че вече ще остане тяхната единствена дъщеря. Може би е чувствала, че няма как да се конкурира с Гуен и Луис, понеже те са им биологични деца и да се отърве от тях би бил единствения начин, по който може да им стане истинска дъщеря. До този момент всички, полицията, обществото, хората в интернет, дори семейство Маглад, вярват силно в тази теория, защото има логика в нея, нали? Джанис има трудно и травматично минало, никога не е чувствала сигурност и любов, затова е развила тези интензивни чувства на завист и е посегнала на нейните брат и сестра. Но по-късно полицията открива текстови съобщения в телефона й между нея и Марлен. Разговорът изглежда така. Има 7 човека, които искам да убия. Няма сега да ти кажа кои са, защото можеш да отидеш в полицията и да ми издадеш. Но това е, което ми остава да направя, за да мога най-накрая да получа свободата, която искам. Не го прави сега. Обмисли го първо и тогава го направи, когато се научиш. Мисля, че мога да го направя сега. Кажи ми, мислиш ли, че някой все още ще ми иска или ще ме приеме, ако някога убия някой? Не казват ли, че няма значение колко големи са греховете ти, дори и да си убил? Бог пак ще ти прости. Просто трябва да поискаш прошка, нали? По дяволите, дори войниците убиват хора, така че и на мен трябва да ми е позволено. Джанис, луда си. Няма проблем, защото има специфичен човек в живота ми, който пак ще ме приема и обича, дори да убия някой. Сериозна съм. Искам да стана морски пехотинец. Войниците не убиват хора, които не се опитват да ги убият. Просто искам най-накрая да съм щастлива и да правя каквото ме прави щастлива. И аз. Не искам повече да се притеснявам от хората около мен. Все тая. Ако не го направиш с мен, просто ще намеря някой, който ще го направи. Просто вече не мога да се примирявам с обкръжението си. Не е здравословно за мен. И аз. Ха-ха. Нямаш ли нещо по-добро да кажеш от и аз? Както и да е. Можеш ли да си го представиш? Мисля, че ще е забавно да убия някой. Кой искаш да убиеш? Хайде, ще направим списък. Ами, все още не искам да ти кажа, защото може да ме издадеш на полицията.
Тези разговори се случват докато тя живее със семейство Маглад. Между другото, много хора сравняват този случай с филма Сираче от 2009 година поради приликите на историята с сюжета на филма. За тези от вас, които не са го гледали, филма разказва историята на семейство с две деца, които осиновяват 9-годишно момиче, след като преживяват загуба на бебе по време на бременност. С времето, странни неща започват да се случват около нея и в последствие семейството разбира, че тя се опитва да ги убие. За жалост, обаче, историята, за която говорим, е напълно реална и жертвите не успяват да избягат от жестокостта на Джанис. В по-късни интервюта, бащата Круз споделя, че филма Сираче е бил много любим на Джанис и тя често ги е подканвала да го гледат заедно, но бащата, знаейки за какво се разправя във филма, отказвал да го гледа още повече с нея и децата. На 16 декември, 6 дни след инцидента, Джанис и Марлон са арестувани. Не са изпратени в затвора, тъй като са малолетни, а биват настанени в специална институция за непълнолетни. По време на престоя им там, на тях им биват осигурени различни дейности, терапия и други занимания. Като цяло не напомня на затвор, а по-скоро на възпитателно училище. Знаем, че докато е била там, Джани се е създавала силно чувство на безпокойство от другите деца. Не е говорила с никого, седяла е въгъла на стаята си и само е наблюдавала останалите. Някои от децата са били толкова изплашени от нея, че са поискали да бъдат преместени в друга стая. След като навършват 18 години, през месец юни 2022 година, Марлин и Джанис са осъдени на 32 години затвор за двете убийства. Това предизвиква силни негативни реакции от страна на обществото и семейство Маглад. Те не чувстват, че присъдата е достатъчно голяма, но тъй като са били непълнолетни по времето на инцидента, Марлин и Джанис получават по-леки присъди. Круз и Лавела започват да дават интервюта в медията, да говорят с представители на властта, говорят по националната телевизия. Всичко това в опит да поставят натиск върху съдебната система. В тези интервюта Лавела разкрива, че тя се опитва да разбере Джанис, разбира, че тя до някъде е жертва на обстоятелствата при трудното й детство, жертва на системата, на бедността, липсата на образование. Споделя, че е искала да прости на Джанис, но по време на една от срещите им в съда, тя среща погледа й, но той е напълно празен и лишен от емоция. Няма разкаяние, вина, гняв или тъга, просто студено безразличие. Болката на жената, която й е дала дом, любов и подкрепа, не означава нищо за нея. В този момент Лавела променя решението си. Тя казва: бяхме толкова горди, когато осиновихме Джанис, защото мислехме, че Бог ни използва, за да помогнем на това младо момиче, че тя е благословия, но ето какво получаваме. След което, обръщайки се и адресирайки Джанис, казва: това ли е начинът, по който ни се отплащаш след всичко, което направихме за теб? Това ли заслужаваше Гуен, след като ни убеди да те приемем в семейството? В друго интервю, майката споделя, че последните думи, които Гуен е изрекла, докато Джанис я е убивала, са били: това е просто сън. Това е просто сън. Аз все още ще стана доктор. Не знам какво лошо съм ти сторила. Обичам те, Джанис. Полицията е разбрала за това от едно от признанията на Джанис. Друго, което знаем от тези признания, е, че Гуен всъщност е успяла да избяга от къщата, когато са нападнали Луис. Но виждайки, че Джанис не я е последвала, се връща, за да се опита да я спаси, без да е наясно, че реално цялото нападение е планирано от нея. Това е фаталната грешка, която позволява на Джанис да довърши своя план и води до трагичната смърт на Гуен.
Много хора онлайн дискутират, че ако държавата не беше подходила толкова незаинтересовано и неадекватно към Джанис, докато е била малко дете, може би нямаше да се стигне до тук и нямаше да посегне на други деца. Други коментари, които могат да се намерят онлайн, гласят: факта, че Гуен се е молила на родителите си да осиновят Джанис, а тя ги убива по толкова брутален начин, не мога да си го обясня. Жена, която загуби съпруга си, се нарича вдовица. Мъж, който загуби жена си, се нарича вдовец. Дете, което загуби родителите си, се нарича сираче. Няма дума за родител, който е загубил детето си. Толкова е ужасна такъв тип загуба. И това е трагичната история на семейство Маглад. А вие какво мислите за случая? Ще се радвам да споделите вашето мнение в коментарите. Благодаря, че се включихте да гледате това видео и ще се видим в следващото.